Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал. Аз съм Тони и тук ще говорим за най-вълнуващата технология на нашето време – изкуствения интелект. Ако някога сте се чудили как той променя света около нас или искате да разберете как да го използвате във вашето ежедневие, сте на правилното място. Какво е AI и защо е важен? В това първо видео искам да започна с основното. Какво всъщност е изкуственият интелект? Накратко, AI е способността на компютрите да мислят и учат като хора. Как може да ни помогне? Спестява ни време, може да извършва задачи вместо нас, като например да търси информация, да организира графици или да превежда текстове. Може да предсказва нуждите ни, да ни препоръчва филми, музика и продукти въз основа на нашите предпочитания. Автоматизира работата ни, помага на фирмите чрез обработка на данни, изпълнява задачи и анализ на пазара. AI се използва за диагностициране и създаване на нови лечения. Всъщност AI вече е навсякъде. Но най-важното е, че това е само началото. Защо създадох този канал? Искам да направя AI разбираем и достъпен за всички. Ще разглеждаме новини, ще пробваме AI инструменти, ще говорим за техните плюсове и минуси и ще обсъждаме как тази технология може да подобри живота ни или да го усложни. Независимо дали сте напълно начинаещи или вече имате опит с AI, тук ще намерите нещо интересно. Какво да очаквате? Очаквайте нови видеа всяка седмица, популярни AI платформи, обяснения на сложни понятия на разбираем език и естествено, отговори на вашите въпроси. Ще видите как лесно може да създадете изображения, видео и маркетинг съдържание за вашите сайтове. И така, приятели, ако искате да сте в крак с бъдещето и да научите всичко за изкуствения интелект, не забравяйте да оцените това видео и да натиснете камбанката, за да не пропуснете нищо. А сега ви оставям с един въпрос: страх или въодушевление предизвиква у вас изкуствения интелект? Как си представяте бъдещето? Оставете отговорите си в коментарите. До скоро и нека AI бъде с вас!